Окей, хора, третата седмица на Уикенд Лига и поредните награди. Да видим този път кой ще се падне. Направо почвам с плеер пиковете. 3-1 от 4.84 плюс Rare Gold. Да видим някой Trailblazers дали ще върже. Thunder Punish. Фодър също е окей. Да се пири някакъв фодър да довори Шаблан SBC-то. Така че ще е окей. What? Конде! Конде! Let's go! Това е уникално. Точно си мислих да направя отбор с Конде, защото ще се вържат супер добре с Блан. Това е уникално. Let's go. Да, продължава супер много пари. 180 000 коинс. Добре, това деца вика направо след това вече. Каквото и да се падне, аз от тук съм супер доволен. Леле, уникално. Добре, тук 84, просто взимам. Добре, имаме фодър плюс Конде. Какво се случва? Тия награди. Първа седмица Жоао Педро, мина седмица Роби Кин. Тя се падна Конде. Просто уникално. Също така имам то 86 Хикс 3 от Season Reward 40. То 85 по 2 също. Още какво се случва? Не ми се върза кам, но да. То винаги е жена, като нито се навържи. Знаем позицията и отбора. Така имаме Смолинг, който ни строя пари, те ги качвам, те ги пикселвам. Така, да видим ултимейт пак. Тук е нещо. Америка. Някой от жените? Да. Да беше нещо чип Алекс Морган, окей, ама. Това си четвърка. Да, ултимейт пакет, както винаги супер скам. Класика, има Мюлер, да. Mission Duplicate и няма... Тия пикселвам. Някакъв коинс. Това мала, сега всъщност ще го проверя. Дали ни струва някакви пари, защото сега нали го за Evolution-а. И една от най-добрите опции, ако някой решил да го прави. Макар че те първи ден им хайп, след това вече хората сещат, че 75 000 коинс не е много голяма оферта. Тия еволюции. Да видим тук. Кимих? Обердорф. Пак от жените. Добре, дабл локаут плюс Едегор. Едегор много обича спа тази година. Аз съм файн с фодъра, толкова много се качила цената. Така че трейдабълса, качвам ги и ги продам да събират коинс. Окей. Добре, да видим тези мощните пакети. 85 по 2 и накрая последно най-якия. От тебе... това е Ренар. Да. Добре, перфектен фодър. Окей. Ще се използва за Блан 100%. Да, тя дори е дупликейт. Да, директно ще трябва да я сложа. Окей, ще направя набързо една част от SBC-то за Блан. И продължаваме с пакета от 40 лева. Окей, ето го и отбора, 86 рейтед склада. Набор с Жих Ренар. Общо остана само 88 рейтнатия отбор. И Блан е готов. Даже приемам Gold Players пак вземе, който е трейдабъл. Не лош пакет за бонус. Да, вземе в куба. За 87 рейтед отбора на Блан. Ще замине. Тук да видим нещо голям бонус ще падне. Жоржиньо. Да, окей. Това пак е от въздуха идва, така че няма проблем. Просто ги слагам в куба. Видим последния пакет. Тук поне има гарантиран дабл локал. Това е доста интересно. Надявам се да се падне нещо яко. Падна се Конде, ако се падне и още нещо. Холанд? Дивижн реш със знаме, но отново и Едегор. Да видим, то може и да е Холанд отзад. Рубен Диаш. Добре, да видим третия какво се падна. Обзето двама за фодър. Третия бронз. Да се беше паднал от Барса, нещо подмати. От добрите жени. Да, но
Окей, така че Фодор е нужен в момента. Така че... Аз за това го взех. Така или иначе Куня и онзи другия няма да ги ползвам никакъв шанс, така че трябва човека за Фодор. Си окей, пък си прошкаш смета. Но да, като цяло доста окей, защото падна се Кунде, тя всичко друго е бонус. И тази седмица съм доста доволен от наградите, така че наистина не мога да се оплача, надявам се и на вас да се паднат някакви неща. И да, като цяло да покажа отбора, преди да приключим. Това не е този отбор, сигурност. Тук е отбора. Последната уикенд лига. Като цяло промени, Менди, Раухо бях взел. Френки е доста як. Роби Кин, между другото, не съм особено доволен, 40 мача, 18 гола. Очаква доста по-добре от него. Ма и плей става плюсова доста този чипшот. Той даже Сон, край сметка отиде страйкър. Той е доста добър стол финеш шот рейт. Макар и дрима не е толкова уникален. Да, Лука продължава да е десния ни бек, доста добър. Жоао Педро продължава да е уникален. Родриго също няма изкеф особено, най-вероятно ще го смена. И сега ще измисля, ще продам някакви играчи. Имам тук 200 000 коинс, плюс тия като ги продам. И Кунде със своя в отбора и Блан, така че стане. Защита стане доста яка, напред ще го измисля. И да, ръка цяло. Това беше тази седмица наградите. Надявам се ви е харесало и ще се видим друга седмица пак.